Лъп, ей, един на статистиките. Месец юли. Вие до някъде сте я видяли, между другото, тази статистика, защото бях ви показвал в един клип. Вече не помня как се казва, защото клип, ама там много разсъждения вкарвах, както и да е. Там статистиката ми за месец юли. Юли щеше да бъде един такъв месец, който е много разумен, с по-ниски депозити, с ниски залози. И така и горе-долу почнах. Виждате, виждате, почнах хубаво така с 25 лева депозити, 100, 150, тък-тък. Горе-долу приятно. И имах не лоши тегляния. За малките депозити имах си не лоши тегляния. Дори виждате, с 25 лева съм стеглил 150. Което, да. Тук имам един клип, който изгърмя с 100 лева за 1300. И общо взето, така само ги прескачам. Вие може да се ги стопирате да си ги гледате. Тук, между другото, много зле. Доста депозити от сорта на 20 депозита, едно тегляне общо взето. Тук добре, че беше монополито. Монополито с 1000 лева, депозит 5000 лева изтеглих от монополи само, което беше, тук вече виждате от 39, т.е. даже от 37 депозит до 41 нещо. Така, разумната игра умре. И нещо спрях с ниските депозити. И за този период, който е 03-09, депозита ми е бил 8200, 8950 ми е било тегленето, където за този период съм бил така на лек плюс. После почваме тук. 42, 43, 44, се по 500. 500, тук вече пак почвам леко по-разумна игра. И имам пак не лоши тегления, но е тук, баци, става от 52 депозит до... От 52 до 83, което са около 30 сесии, две тегления. Yeah, baby! Така че и Петровката губи, бе! И Петровката губи, бе! Тук вече... тук между другото, Fruit Kingdom изгърмя зверско, клип стана. Нещо беше дала зверско, но няма да казвам, защото... Да, може и да го гледате клипа, но кога ще го гледате, не е ясно. Та за втората седмица на юли... Имаме депозит 21 000, тегляне 21 100, където разликата е 5 лева съм на плюс за този период. Изобщо от периода от началото на месеца, нали, до 17.07, 5 лева съм на плюс. Но важното е, че съм имал няколко клипа. Така, тук съм си написал един клип за периода. Следващия период, третата седмица на юли. Започваме добре, 200 лева депозит, 2000 тегляне и е тука са почва, баце пак, нямане. Между другото, тук 106-я депозит, 1000 депозит, губеща яка за клип. Този клип вече съм окачил, казва се Катаклизъм, мисля, че сте го и гледали и той стана доста успешен. За губеща сесия, интересна, готина губеща сесия беше, като такава определено бих качил. Той направи вече близо 40 000 гледания някъде, което определено имаш успех, но... От 101 депозит до кой? До 137, пак 20 и кусур. А, глупости говоря, 30 и кусур депозита. Само губещи. Тук това, което и танкаш да съм писал, бе. Тук вече се бях изнервил и написах танкаш, защото почвам само танкаш да играя. Викам, такова съм вил, таковата повече няма слагам дебело. И тук вече виждате само танкаш депозити. 30, 30, 20, 40, 50, някакво този род. Докато 157 депозит не съм се изнервил. И 1300 депозит, 2000 тегляне. Само, че тук бях ги дигнал до 3. Ама 2 си изтеглих. Викам, айде 1000 ще оставя за игра. Но с тях нищо не стана. Та за този период. И както виждате тук пак... И общо взето третия период на третата седмица на юли е била ужасна, много малко тегления. Така, за периода два клипа, от 18.07 26.07, това е бил периода. Но реално, тук не съм го направил като хората, между другото, депозита ми е за абсолютно целият период от 3 юли 31.615, тегляне 28.660, което ще рече, че вече тук сме на минус от третата седмица на юли. Да видим какво става с четвърта седмица на юли. Тук депозити. Тук вече пак съм бил 200. Цък. Ао, няма да я забравя тая игра. С 130 лева депозит. Дигнала там кома дигна. И влязох Риф Райдър на Нетента. Леле. Камви от Качима.
3700 ми писа. Не, тя ми писа 4300. Кам ви тя ма откачи. 2000 и кусо рекс ми даде на 2 лева. Направо ви кам, беше страшно. Тук продължаваме. Доста депозити, както виждаме. Тези 5В. Да не се чудите какво е, не е някакъв код за конспираторите, да кажа. Това е просто 5 Wonder Spins. Беше готино ми се получило, защото с 500 лева депозит влизам. Първа, втора врътка ми дава 5 Wonder Spins на колелото Wonderland. И директно май, да, директно изтеглих. После пак влизам, пак с 300 депозит, пак ми дава 5 Wonder Spins. Викам, лад. И така. И общо взето, за целия период от време, от 3 юли до 01.08, т.е. август месец, депозита ни е 38815, теглене 36160. Което ще рече, общата статистика за юли, печалба, т.е. този юли нямаме печалба, аз съм на минус 2655 лева. Което много хора не го разбират това. Примерно, когато кажа, че и сега и вчера на лайфа, примерно, бях казал, че съм депозирал за един месец 38 000 и всички има брати, откъде имаш такива пари. Ами, точно е това, че реалният депозит за месец юли ни е 2655 лева. Теглиш, вадиш. Смисъла, депозираш, теглиш. И то става една сума голяма на депозит, ама става и една голяма сума на тегляне. И общо взето за целия юли реалният ми депозит е 2655 лева. Иначе общия ми е 38. Да. Общ брой сесии 195. Общ брой сесии закачване 6 броя. Сайтове за игра 12, сайтовете, в които съм играл, са 12 броя, като сесиите за качване са 6. С 38 000 лева депозити имам 6 клипа за качване за юли месец, което за мен е зле, защото аз горе-долу качвам на месец около 8 клипа и 6 клипа за този месец са ми малко. Но да, и всички нали казват, Петровката, той всеки един клип му е печеливш. Ами да, защото за 38 000 лева депозит да направиш 8 клипа на месец не е особено трудно, но то е така близко до ъкъла като цяло. Ами да, надявам се да ви било интересна моята статистика за юли. На мен ви беше изключително интересно да си я водя. Между другото, почвам да си водя, вече си водя и за това, как се казва бе, за август, но няма да ви показвам днеска. Вече там началото на септември ще видим и нея, какво ще бъде. Ами да, много ми беше приятно, а сега ви желая приятно гледане на днешната сесия. Йо, беби! Айде, здравейте, моите хора! Пей! Започваме нова казино сесия. Като днеска ще играя игри, които не играя. Затова започвам с Амазон. Батъл, амазонките, т.е. 50 линейната. Пък натам какво ще бъде? Все ще бъдат игри, които не играя. Това ще бъде сигурно. Тая, знаете, че игрите, които аз най-не харесвам, най-не играя. И да, затова може би днеска започваме с нея. От вас, знаете, коса иска да си искате палец и да пожелаете късмет. И нека да се случи нещо. Yeah, baby. Айде, 4 още. Добре, да, айде. Хора, хвахме скатер на Amazon Battle. 50 линейната, като 7 врътки баци. Кофти работа, ама да кажем, че е скатер. Въпреки, че тези 7 врътки никога нищо не са ми давали. Никога! Колко ти да ги мъча, колко пъти да са ми са падали 7 врътките, направо са ми тотал щета. Хубаво тръгна с съците, ма не ги довърши. Ай! Малко трябваше запълен екран. Ами, той беше. 65-65. Все нещо. Чакайте вие колко беше баланса, че върна ли това, което ви дадохме? А, върна. Даже 20 лева горница има. А, от 400 лева беше депозита, забравих да кажа. То не, че вие не видяхте, да, ама все пак. Трябваше да я махам, бе. А, искам да видя хора един скатер, който да е с 30 врътки. Не искам 7. Да, един скатер с 30 врътки. Мали, тук да не очакам аз баланс, бе. Айде. А, така, добре. Не са 30 врътки, 15 врътки са, ама да кажем, че пак е скатер. Ама много и дадох.
и 15 врътки, не мисля, че мога да ме върнат поне до 400, пък амо ли да ме дигнат над 400, ми се вижда доста трудно, но сега ще видим какво ще стане. Добре, втори скатер. Тъй. Почва с линия, не е зле. О, не е зле, бе. О, не е зле, бе. А, добре, трябва да запреш малко. Оп, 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 добре. Доста, ай, дами. Той не мога върне 200 лева. Посмъртно. Посмъртно. Май, май. Май, май. 7 врътки или 15 врътки, едно и също. Предния път 65 ли колко беше, сега 68. Оган сме. Оган. Как да играя? Как да играя, да питам? Ама нещо искам да имача с един скатер с 30 врътки, бе. Добре, пак 15 врътки. Скатери, скатери. Баланса изчезва. Иначе, който знае, скатери фащаме, ама пари нема. Айде, бай, 15 врътки. Ай, ай, ай. Трябваше да я махна още след първия скатер. Ама за кое продължавам нещо и се заиначих тук за тези 30 врътки простите. Добре. Кое му е добрето, и аз не знам. Нещо се изнервих вече, да ви кажа. И на спирачка, и на... А, добре. Айде, малко по-добре. Този път на спирачка го чатнах с катера. 110 лева. И пак не мога ни върнеш. Па, а, айде, де. Дай скатер след скатер малко, бе. Имаш да даваш, бе, жена. Оу, много красиво. Много красиво. Браво, браво. Глей, каква красота. Знам, че така да беше с най-силния символ. Ако беше най-силния символ, ще да е птен красиво, ама да кажем, че и така сме доволни. Поне върна над баланса, смисъл с който започнахме. Ма тук вече почнах, смъквам линии, вече я играя, чудя се хода я правя. Смъквам 20 линии, 30 линии, 10 линии, ходя, въртея, случая. Право не знам. Айде бе. Аз пък какво, айде бе, 7 врътки. Ама скатере. Добре, ама този път на 6 лева на 30 линии. Да ви може па да е по-интересен. Трийсетте ми врътки къде са, да питам. 30 врътки искам, не 7, не 15. Ама пак очудвам, а да ви кажа, че даде до момента 4 скатера. А, до момента ме очуди наистина. 4 скатера направо си е... магия. На 30 линии, после е скатера, бе. Па и на 6 лева. Мали, мали, мали. Поне 10 екс да беше дал. То тук няма колко, ето и 4-5 екс. Май, мали, мали, мали. Пишман скатер. По-добре да не го беше давал. Ай, па скатер. Ма право не мога, 5 скатер. Мали, тая са разцепи от скатери. Те нищо, че нищо не дават, да и още сме под баланса. Ама все пак... Ама я метнах, на 7.50 сме на 30 линии. Метнах я на залозите, да видим какво ще бъде. Ай, той да е малко по-интересен, де. Бе, един скатер малко по-интересен да прави нещо, оп, оп, не. Чакайте, малко съм Дарк Вейдър, пуши ми се, ама какво да направя. Оп, е. Оп, оп. Добре, малко валенца, колко е той? 111. Този май е най-добрият скатер до момента, ама за 7.50 не е добре, не е добре. Пак сме на баланса! Е, бейби! Ужас! Ужас! Колко време стана играя тази игра? Просто си се изнервих сега, какво че да си говорим? Бъкти са ми. Тая сесия няма съществи. Няма да видим другите игри, които не играя. Направо бой тука и направим бъкти са. Оп, добре. Ей, браво бе. Браво бе. Касъл баркати. Оп, оп, оп. Браво бе. О, павърна. Павърна. Направо не мога. Направо не мога. Айде, дай един скатер сега. Айде, де. Оп, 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 оп.
Браво бе! Браво бе! Ейч, красиво бе! Втория по сила ли е тоя? Много красиво е. Е такива екрани искам. Е такива екрани. What? Ай, че слабичко. За 12 лева вратката, 480 лева. Слабичко е, хора. Няма 100x, няма нищо. Направо е... Много слаби символика цяло, но супер доволно. Дигнахме над баланса. Направо чудо на чудесата. Ай, 30! Браво бе! Браво бе! А така бе! 30 вратки. Доживях. 6 и 7 скатер. Няма ги броя вече. Не знам колко станаха. Така. О, на 12 лева 30 вратки. Тук може да стане, какво ще стане. Ой, изпотих се. Така. Ай, не почва добре. Мале, ичен почва добре. Линия. А така. Ех. Оп. Ай, о, добре. Браво. Тук този екран приятен деца вика. Добре, 400. Оп, добре. Оп, айде де. Екран, оп. Айде де, от каквото искам да е екрана, не ме интересува. Оп, в четворки. Какъвто ще да е, дори атасаци, попе, валета, какво ще е екран прави? Оп, ай. Тъй. Оп, добре. Ох, тя дига много добре, бе. Браво, бе. Оп, ай. Само съм. Оп, ай. Оп. Да, браво. Някакво такова. Ужас. Оп. Ай. Ало, за малко стигаме. Стигаме за малко екран. Добре. Айде. Не останаха. Оп. Ай. Добре. Страхотен скатер, близо 100x писа, изненада ма наистина, защото скатерите тук 100x не ми дават. Но пак няма 100x, де, ама близо 100x е. Ами ние сме затегляне. Ами наистина сме затегляне. Ама ще помъча още малко, нещо ми се играе, бе. Нещо ми хареса днеска. Много скатери, да, аз така не съм я виждал между другото никога. Никога не съм я виждал по този начин. Така. Ай. Тя не спира. Много е приятна. И тея кончета. Мали. Дай коню и ми гледай се ира. Тъй, спирам я. И мисля да тегля, защото 400 лева депозит. Я да пробвам още малко. Какво да правим, бе? Айде още малко. Говорих, че трябва да теглим, бе, баце, бе. Да се еба в главата. 30! А, така! Ти ква си оруспа! Така, хора, пак 30, братки! Ама доста изяде до тези 30 вратки. Да ви кажа, на 1500 мислих да тегля, ама нещо се отказах. И смъкнахме на 1200 и май трябваше да теглим 1500, ама чакайте да видим, може да съм се объркал. Може би добре, че не сме теглили, сега ще видим какъв ще бъде резултата. Оп! Екран бе! Коньо! Къде си? Коньо на екран искаме! Тези коне много трудни. На тройка не мога ги видим. Айде. Ама много не ми харесваш как вървиш. Изобщо не ми харесва как вървиш. 30 вратки за това, баци. Айде, постарай се малко, де. Оп! Ай, не. Не. Лошо. Що така празно, бе? Аз си един екран няма тука. Добре.
50x го закърпихме. Някак си. Ама ядма е, че не дава 100x често. Много труден 100x дава, дори с 30 врътки скатер, много труден 100x прави. Право е невъзможен. И 7! Искам! Ау, добре! И 7! На 10 сляза, ок, и 7 искам, разбирате ли? Просто скатер да е. Да даде нещо, защото баланса пак тръгна да пада надолу. 1800, 1600, колко го бяхме дигнали най-много, не помня. Много падна пак, много падна. 7 врътки, поздравления. Дано ме поздравяваш за хубаво. Ай. Добре, тук попичета не малко. Попа си е поп винаги, ама. Колко е това? 261. Добре. Вземам ги. Той кой скатер стана, бе? Десети ли кой скатер? Десети ли кой скатер стана подред, не знам. Можеш. Браво, ма, Руспо, ма. Браво, ма. Така. 30 врътки пак сме. Само, че на 5. Гадното, че играх на 15 хора. На 15 играх и я смъкнах на 5. Така, но важното, че е скатери са 30 врътки. 100x искаме. 100x са 500 лева. Ко толкова? Ай, попа бе. Попа е поп екрана, екран бе. Ама защо го нямаше този екран този път бе? Добре, оп, тигърче. Като хищна хиена. Дай ми дойде сега тая песен. Да-на-на-на-на-на-на-на, като хи, оп-оп. Като хищна хиена. Тарарарара, так мена, като хищна хиена. В парламента влизам аз и в този час ще говоря с бизнесмена Джорджи Шомена. Боже, как помня тая песен! Как я помня тая песен, направо не знам. И сега като видях тигърчето ми дойде. О, направо не мога за себе си. Тая песен на моето детство е. 90-та година, нещо второ, 95-та ли, коя беше? Леле, ужас. Като хищна хиена. Оп. Ще говоря с бизнесмена Джорджи Жомена. Така, стига съм се лекавил, че да просто не мога. Айде, колко даде? Ме, над 50, 60, 70, с нещо от този род. Добре. Да кажем, че е добре и пак дигнахме. Браво. На 1500 май вече наистина заеб да теглим, викам аз. Че нещо много се заиграх тук. Опа, браво бе! Попа си е поп, екрана е екран. Попа, абе, това на всяка една игра. Попа е най-хубавия символ, ви казвам. При GG-тата попа е топа, бе. Просто е най-добрия символ. Няма по-хубав символ от попа. Винаги той ще е на екран. Не друго, попа ще е на екран. Ах ти, втория екран попа, бе. Добре. Ай. И къде ми е коня отпред и отзад е въпроса? Много грозно. Леле, хора, ако имаше това коня отпред и отзад, ще ми гледате сеира, направо ви казвам, щеше да стане страшно. Коньо, къв драглив си, коньо. Нищо, май, наистина сме затегляне, хора. Няма скатер, нещо спря да върти скатер и няма нищо. В смисъл, айде в базова пише някакви неща, ама скатерите изчезнаха. Айде, ма! Дай, че искам да тегля! Оп! Добре! Браво! Не, на 1500 не се махаме от тук. О, айде, склоне! Мамито ви! Добре! Браво! Джакпот картс! Въпреки, че картите не са нещо особено с пътията и карото, ама... Ама купата и пиката са страхотни. Страхотни са те, ама добре. Айде само да не е с пътия. Защото ми бъкти са вече от тези пъти. Добре, много хубаво отпочваме.
И сега накрая сигурно пак ще станат две купи, две кари, две спати и две пики. Просто си го представям, че сега ще стане. Ай го спати, сега още една спатийка ще отворим някъде. Нарочно между другото така ходя около всичките карти, да я баламосам, че ще отворя, ама няма да я отворя. Ама тук не мога баламосаш нищо. Системата е стабилна, не мога я излъжиш. Да изненадващо отваряне и правя. Его, его. Какво? Една пика трябва да отворим и всичко ще е по две. А, спатия. Добре, добре, добре. Какво да е? Какво да е? Така. Важно, че видяхме и карти тук. Добре, даде за игра. Ай, ай, ай. О, добре, браво! О, тигре, тигре, дай си ми пари. Добре, красота, бе. Красота е сега. Много красиво е. Няма спор. Много обичам пълни екрани. Не са силни, ама просто е красиво. Оп, оп, добре. Ай, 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 ай. Добре, това колко трябва да е? Така, малей хора, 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 минахме две. Минахме две. Хора, аз никога през живота си не съм играл толкова дълго време една игра. Никога. Ама скатерите изчезна. Скатерите изчезна. Айде бе! Ей, наистина изчезнаха скатерите. Няма ги просто. Но добре, че базова държи и дава тук там е нещо. Оп, оп, оп. Ау, ау, добре, има петици бе. Добре. Пак тая флорца даде. От нея никога не ще я направя абсолютно пълен екран, значи. Ама 1500 граница определено. Айде де. Браво бе. Хора, хвахме скатера, ама на 15 лева баци. 15 врътки на 15 лева и да видим какво ще стане. Колко? 50x са 750. 50x искам. Не, 100 знам, че няма да бъдеш. 50x. 50x. 50x са 750 лева. Тъй, добре, почваме с линика. Оп, оп. Ай, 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 ай. Един екран ни трябва просто тук. Един прост екран ни трябва. Ах, стига бе, не тръгвай така. Тоест, тръгни така, ама го продължи до края то с конте. О, о, добре, попа си е поп, откъдето и да го погледнеш. Май да ви кажа цялата сесия, о, о, цялата сесия попа ни я оправи, не нещо, айде го пак попа. То просто той, ако не е той, не знам какво правиме. То ни валетата ги прави на екран, ни нищо. Попа бе, попа, 536, браво, няма 50x, ама... Така, 40x, горе-долу вързахме. Така, продължаваме. Пак върна на две. Браво бе! Браво бе, на 15 пълен екран от тая пак. Втори май такъв екран дава, а? Или от друга ни беше дал пълен екран? Не знам, не помня вече, наистина. Добре, втори екран. Поне така си мисля. Леле хора, какво... Айде, изкатер! Ай, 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 ай. Какво става с тая игра? Просто не знам. Аз толкова време никога не съм играл игра. Леле, леле, леле. Мале две и колко? И 500 близо. Айде пак попец. Ох, направо се препочих целия. Точно на 2400 спир... Ого, браво, браво. На 2400 я спирам, защото 400 депозит... Две чисто теглене. От една игра. От една игра. Час и половина хора сесия. Час и половина. Аз такава, толкова дълго време аз да играя една игра, никога не ми се е случвало. Като ви казвам, ама никога. Час и половина играя тая игра и не съм излизал от нея. Айде, дай скатер! Ай, ай, ай. Какво стана? Направо не знам. Те амазонки простите, за първи път са ми толкова добре. Колко години ги играя, за първи път са ми добре амазонките. Ами щяхме да ходим в много такива игри, дет не играя, ама час и половина се задържах тука. Какво да направя?
Ай, добре, мале, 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 тука няма излизане, тука няма излизане. Леле, леле, леле. Ами, да, ой, не, да, абе, вече приключихме. 2400, както казахте, или 400 депозит, 2400, айде бе, 2400 теглене. За първи път Amazon Battle да ми хареса. За първи път, че и теглене направи и една игра беше цялата сесия. Час и половина, пак казвам. Разказа ми играта, но и аз си разказах играта. Ми да, хора. Благодаря ви, че бяхте с мен за тази сесия. Надявам се да ви е харесала. На мен ми беше... Мен беше наистина супер интересна, въпреки че беше на тази игра. А вие, внимавайте, не прекалявайте и винаги играйте разумно. Спазвайте златните правила на разумната игра, които съм писал долу в описанието под абсолютно всеки един клип. Там може да намерите и моите социални мрежи, Facebook, Instagram и покана към Discord. Абонирайте за канала, палец нагоре за клипа. Благодаря ви адски много, че бяхте с мен за поредна сесия. Това бях аз, Петров Слот, с желая ви късмет и успех. И до следващия път. Хо-хо-хо! Yeah, baby!